Здравейте! Днешното видео представя тази средноплътна плетка с минималистичен дизайн. Приложима е като основна за блуза, пуловер, жилетка, шапка, снуд. Изплетена от памучна прежда е подходяща за летни топове и блузи. Екзотичният вид може да добави шик, ако се използва като детайл на дреха. Плетката се състои от една бримка и 4 реда. Плете се с по-дебели шишове от обикновено, тези са шестица. Първите два реда са лицева плетка, а този интересен рисунък се получава в трети и четвъртия ред, което всъщност е основното в тази плетка. И така, започваме от опаковата страна. Две крайни бримки, едната сваляме, втората изплитаме и плетем изцяло само опакови бримки. До края на реда плетем само опакови бримки. Последните две, едната сваляме, другата изплитаме. Втори ред от лицевата страна плетем изцяло лицеви бримки до края на реда. Трети ред. Сваляме крайната бримка, втората извън схемата изплитаме и всяка бримка, към всяка единична бримка добавяме още две. Т.е. от една изплитаме три. Последния начин. Първата изваждаме от промеждутъка между първите две. Правим наметка. Наметката се прави отдолу нагоре. Бримката изплитаме лицево за задната стена. Повтаряме. Изваждаме бримка, намятаме отдолу нагоре, изплитаме. Изваждаме бримка, намятаме, изплитаме. Изваждаме, намятаме, изплитаме. Изваждаме, намятаме, изплитаме. И така до края на реда. Четвърти последен ред. До тук от всяка бримка направихме 3. Сега от 3 ще направим по една, за да възстановим броя на бримките. Крайните две сваляме и изплитаме. И обработваме по 3. Всяка тройка, като я изплитаме лицево за задната стена. Ето по този начин. Плетем достатъчно рейхаво, за да може да ни е лесно влизането в трите бримки. В края на реда две бримки сваляме и изплитаме. И ето я нашата хоризонтална пътечка, която
прави тази плетка да изглежда така шикозно. Това беше за днес. Горещо ви препоръчвам тази плетка. Надявам се екзотичният ѝ вид да прибави допълнителен шик в гардероба ви. До утре! Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако урокът ви е харесал, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, летете с любов и бъдете щастливи. До скоро!